Употребата на наркотични вещества сред младите хора продължава да бъде едно от най-сериозните предизвикателства. Специалисти, работещи с наркозависими лица, предупреждават, че все повече младежи подценяват рисковете от експериментирането с различни психоактивни вещества, което може да доведе до тежки здравословни, социални и психологически последствия. Да започнем от там, че когато дрогата влезе в живота на човек в тинейджърските години, обикновено е по две причини. Едната е поради интерес, любопитство, искам да пробвам нещо ново, нещо различно, а другата е за да избягам от проблема, не се чувствам добре, потиснат съм, депресивен съм и чрез наркотика се справям с проблема. Но това, което е в днешно време, е, че децата получават различни предизвикателства или примерно LSD може да бъде промотиран като наркотик, който ти дава вау, преживяването. Ти си готов да пробваш това пътуване, но там не ти казват рисковете, които крие. Казват ти колко лесно да си го купиш, но не и това, което после трябва да изтърпиш. Според експерти, зависимостта не се развива еднакво при всеки човек, но редовната употреба на наркотици води до сериозни увреждания. Към момента най-опасният наркотик остава фентанилът. На практика колко опасен може да бъде фентанила и до какво може да доведе? Той вече води до физическа зависимост. Там може да получим и трайни увреждания, не само върху психиката и върху тялото. И съответно той води също до най-лошото, до смърт. Сред най-често употребяваните вещества от младите хора са и канабисът, синтетичните наркотици, амфетамините, екстази и различни дизайнерски дроги, които често се разпространяват като безопасна алтернатива. Работата с наркозависими лица показва, че преодоляването на зависимостта рядко е лесен процес, който продължава дълго време. А какъв път трябва да измине едно наркозависимо лице? Пак казваме, всеки случай е много различен, но със сигурност година, 2, 3 и то при групова терапия, която е дългосрочна. Тоест, разбираме, че индивидуалните сесии и консултации не са работещи, много по-слабо могат да повлияят. Дори има случаи, в които се налага лицето да бъде преместено от средата, в която се намира. Тоест, говорим за комуна, говорим за много по-сериозно лечение, което в България е платено. Особено за непълнолетните. Ние нямаме такава безплатна услуга, в която едно дете с зависимост бъде настанено и държавата да му осигури дългосрочно лечение, за да може то и да учи, и да се лекува. Информираността за рисковете, открития диалог между родители и деца и навременната професионална помощ могат значително да намалят вероятността млади хора да попаднат в капана на наркотиците.